И завърнах се. Буквално след 2 секунди почнах да я снимам тази част. Ако щете ми вярвайте. Че ме заболя пръста. Да, още един бат. О, ще е тук градили сама. Какво правим сега? Някакви идеи? Той май само с хабя стрелите. Оф. План Б да ги убия всичките. Шит, и те да ме убият, и те да ме убият, и те да ме убият. Бързо. Мразя, бе, хора. Ще направя тъй. Не, че нещо ще стане, ама карай. Ага, под мами гоня надолу по-нагоре. Уш. О, да. Баси снайпериста. Хора, извинявайте. Ама хищ не ми харесва в каква позиция се намирам. What the fuck, къде са ми ти? А. О, бъкет, ако ще да умирам. Ръм! Чест! Има чест, хора! И аз умрях. God damn it. Гадно. Тя златната кирка можеше да купа и такова демоникор, не се сещам. И то каква? Кинго плюс 3. О, доста ще е добро срещу няганите, дети защитават метеорида. Аз чакам всъщност да падне метеорит, бе. Абе, искам да такова мая Катулю. Връщам се там. Ей, там! И като стигна, ей, там! Пак ще се срещнем. Хора, пристигнах, само че трябва пак да царовим по тези дупки, за да намерим... What the fuck? Защо? Ой, какво става, бе? Да си бъгам това, ма още. Гати ми бъгам това. Искам да отида в някоя дупка, в която не съм бил. Но в коя? Уау! Та-та! Та-на-на-на! Ма, ето тука.
все на край нетинг. Точно ти там ми треба. Яве, треба да тествам нещо. Шит, фак. Колко живот имате ви? Години мръсни. Колко копчета трябва да цъкам така? Воу! Мамите, ей! Да! Само съм умрял! Шит! Фак, шит! Червеса шмоби! О, мале, пути се целя! Шит! Защо на мен? Не! Тън-тън-тън. Оф. Червей. Част ще е малко по-кратка. Чао!